Това момиче твърдеше, че има боболечка в носа си, но това, което лекарят откри, беше много по-страшно. Сюзан, 8-годишно момиче, започнала да се оплаква от странни болки в носа и главата. «Мамо, мисля, че тук е заседнала боболечка», казала тя, уплашена по време на късен разговор с майка си. Притеснена от ситуацията, майка й решила веднага да я заведе в болницата. При пристигането си, историята на Сюзан шокирала медицинските сестри и медицински екип бързо се събрал, за да се погрижи за нея. Всички си мислели, че това ще е просто боболечка заседнала в носа й, но това, което открили, било много по-страшно. Сюзан, нервна, стискала здраво ръката на майка си, докато лекарите започвали прегледа. Всички в стаята били притеснени, но изведнъж това, което изглеждаше като проста процедура, се превърна в истински кошмар. Тишина изпълни стаята. Това, което лекарите видяли, когато прегледали носа на Сюзан, шокирало всички. Това, което имало в носа на Сюзан, било нещо много по-ужасяващо, нещо, което дори лекарите не очаквали. Искате ли да знаете какво откриха лекарите? Абонирайте се и напишете част 2 в коментарите. Не забравяйте да споделите видеото.